на YouTube. Ние сме... Кои бяхме, бе? Не знам. Не е важно. И с мене са Red Pixel 75, Lux и XXPPman. Няма ли здрасти? Ние мисля, бяхме Team Shadik Mario Bros. А, да, бяхме... И ние сме Team Shadik Mario Bros. И... Да, снимаме на много игри. Да, снимаме на различни геймплей на игри и на Майнкрафт главно. Ще се довършвам частите на Sonic Advance 3 днеска, не знам кога. Да, и аз може да почвам поредица някаква Sonic игра. И да, и сега сме в един сървър, който се нарича Monster Gaming. IP-та ще го сложим в description, мисля. От мен очаквайте днеска, иска да снимам на Mob Arena в един сървър. Премиум. Да, защото той има премиум акаунт, купи си Minecraft Red Pixel. МФГ. Обаче... Много съм смотан. Защо си бомбих спех им се изхъбиха бутчетата? Не знам. Обаче то с Red Pixel не му е премиума, той се нарича... Не знам как се нарича. Пепито Лозанов. Не. Възкам се, не. Ей, зна Спартан. Какво правите ти, бе? Абе, я не ме подпалвайте мене, че ще бъде изпълнен. Няма, ама как ти си видял да биш навалява? Добре, сега се спри, че съм на малко. Вижте Лукс как седи тук в АК, сега ще го закърпим. Не, аз го закърпим. Идеален. Той има айран, аз имам дъма кирка. Я дай торча, я дай два торча. Аре, царя. И от сега, опа, чакай. От сега нататък не е цар. Виж каква форма направи ти нещо. Ама гледай, Red Pixel, ела да видиш любимата форма на Лукс. Която седи пред него в момента. Я. Ела. Значи аз ваши във... Погледни от тук. Ама ние ти направихме любимата форма за подарък, бе, погледни, отдръпни са. Да, и сега ще ви покажем развитието ни. Да, ние сега сме в един бренч майнинг. Стинг, покажи ме, мързи да дойда. Еми, не идва. Еми, супер. Някой трябва да отиде навънка за дърво. Няма да съм аз. И съм Аз ще отида, но... Аз имам 16. Аз имам 30 обработено обаче. Някой от вас трябва да отиде за тикви. За ко? На лов за тикви. Аз нямам семена. Не, нямам семена. Имам цветя и саплинги. О, сетих се една идея. И да, не е нищо особено къщата ни, тук имаме 5 диаманта. Няма да показвам координати, много не искате ли? 5 диаманта ли? Да, 5 диаманта. Имаме 5 диаманта. И да, ето къде се намира... О! 5 диаманта сега. О, крави. Абе, Red Pixel, ако ще ми гепал гол от каската, бе. Тук намери крави. Това не е твоето, бе. Red Pixel си имаше каска, бе. Абе, тъс крава много бе. Няма. XX. Взех кожа. Откъде? От едни кравички. Ама Иво, закривай къщата, видя ли колко е на две напътре с дърт? Да. Като излизаш, я покриваш, колко... Вижте аз какво ще направя. Ако намеря сега да беше в хода, Аз ще... я отвори. Аз ще виждам ти ме читата. Ама кога? Втори мисля, че един в чата пише Курчо. Хора, ако дойдете, вижте какво да е. Бягай! Ох! Red Pixel, видя ли какво да прави? Боже! Имаше опасност крипър да ни гръмне в къщата. Ня! За малко да ни гръмне, ако не беше Лукс. Лукс на спасението. Лукс отива на спасението. Така, и това ни е развитието горе-долу, ето 5 диаманта, бренч майнинг, бони. Като се приберете в къщата, има изненада за вас. Питайте Red Pixel. Ние сме в къщата. Я?
прави в Бренча. Там отивам. Да. Ама вие къща ли си имате? Ами, Да. ние нямаме човек. Ето горе пише посреща ни подобаващо. От тези стълби... Посрещам ва подобаващо! Сериозно ли? Гори, куче, гори! Няма ни дейме! Тейки да се... Абе, кога ще найдеш ти? Аз чувам да ви видя къщата. Добре, че имам 46 диня от себе си. И да, и ще се видим след малко. И отново сме тук, сега с XXP при мен сме на експедиция за тикви май. И намерихме светлина. Да, в която силна пещера. Той аз съм на експедиция Лава. с тикви, а в момента ни фарме храна. И много лава. Добре, няма да тролвам. Няма да тролвам. Няма такова Майко! път. Да, ще да. О, пиги! Я умря, пиги. Аз пък намерих някаква странна стена. Аз Откъде? съм... Тиквите се Ами някой намират да дойде при мене да ме пази, бе. Еми, ние с XXP при мен вече сме далеч. И аз. много. Аз съм сетнал холма. Аз не съм. Нищо, ще се телепорта. Събирай дърво, Спартан, събирай дърво. Ние сме в байом за акация, бе. Къде? Ами, виж, ние сме в савана. Погледни дърта какъв е. А, да. бе. Щом дърта е Ами, така, значи сме в савана. Той аз просто май съм в събирай- савана. Събирай дърво, искам ти 2 стака необработено. Ого. То много дърво не трябва, пък аз ще се нахраня героя, защото бена ми се изхъбиха бутчетата не Трябва да търсим тикви, защото видя каква е идеята на Лукс, какво ще прави. Зомби с голден брони, зомби с голден брони. Аз Не видях... знаех, че не знаех, че Лук ще прави зомби с голден брони. Не, ще прави снежен човек. Да бе, знам. Снежни човек. Еми... Не е ли снежен човек? Ти не видя ли колко тела имаш вътре? Добре, аз намерих снежния байам, мисля. Аз тук ще изях от един горски. Аз А, тук... вече едни дървета, дед причат на априкорнове. Аз тук ще изгубих вече този XX, не да загубих. А не, ето го зимния байон. Къде си бе XX? То тиквите се Но срещаха. малко Момчета- по-напред. Момчета, тиквите се срещаха по планетата, нали? Не в зимата. Да. Да, и в зимните повече. Срещнах си няколко неприятеля. Но, не знам защо, винаги като вие нещо, ще го мисля за винаги като вие някакъв прием го мисля за пиджи. Аз срещнах няколко неприятеля. Които са... Паяци. Доста. Доста! О, аз излязах от снежния байам. Ще видиш на клипа колко паяци. И ги цепя слух, защото са пъзли. Някой има Аз излязах от снежния байам и отирах в някакъв байам, дето е листата са изтъкнали се. Ама бе, хора, аз съм в гора, която има само такива брезови дървета. Аз Само. намерих И аз съм гора, в която растат такива едни неща, дето растат в пустинята. Знаете ли ги? Едни кафяви неща, които причат. Дед бъш. Да, нещо такова. Дед Намер- бъшове. Да, човек, намерих някаква гора с дед бъшове. Пълно. О май гад. Аз пък килвам овце по пътя. Аз съм на савана. И аз съм на савана. Обаче няма такова, няма... Аз май съм... О, и аз намерих гора с такива кафяви бе, Роска. Аз намерих пустиня, пустиня. Човек, Аз може ги да се срещнем. Аз ги виждам в момента. Има и Господин Ендърман избя. А видиш ли да Ами, си аз преди по-злин дървета? Охнете всички ви. Гад ти нещото. Троших дед бъша, ама не ми го даде. Да, то дед бъше не се дава. Дава се обаче, ако е с купринено докосване нещо. Не, с много. Който искат ви нещо яко да се стъпа до мене. Дед Бъш наричате такива едни кафяви нещо като саплинги ли? Да. Да. И аз намерих така в гора. Ами и в момента аз съм в нея си още и се опитам да се вмъкна. Аз даже влязах в нея. Аз излязах. Симо, къде излезе? XXP мен, де излезе?
Който иска да види нещо яко, да се телепорта до мене. Лук, села да ми помогнеш с експедицията. По планина. Приеми ми. Той прие на мене. Тралалалала. Сега пак приеми. О, ма гледай, гати водопада. Това че накара ви, че е яко нещо. Кой ме удари? И някакъв скелет с енчантнат лък ма цели. И го ли Бай, бати планината аз е. Горе, горе май биома с от лед дете. Биома от лед. Аз се качвам. Чакай малко. Не се телепортвайте до мен, защото аз вече съм качван. И аз съм тъй. И аз се качвам също. Това е катрачето праскално.